Здравейте! Казвам се доктор Мария Азарова и съм специалист по естетична медицина и лазерни технологии в iClinic. Част от моята работа е свързана с третиране на белези от различен вид, каквито са акне белезите, стриите, травматични белези, оперативни белези. Днес искам да ви представя една от най-иновативните технологии, с които разполага в момента iClinic. Това е Vivace. Тази машина съчетава две технологии – микронидалинг и радиочестота. С нея третираме естетични проблеми по кожата, също и различни видове белези. Технологията на Vivace се състои в вкарване на микроигли в повърхността на кожата с цел стимулация на колаген, което евентуално да третира естетични проблеми и белези. През целия месец октомври имаме кампания за третиране на белези, така че ако имате някакъв проблем с белезите, ще се радваме да помогнем за възстановяване на вашата кожа в най-оптималния и сияен вид.